Днес от 18 часа по ТВ1 въпросите задавам аз, Генка Шикерова. Защо България изгони 70 руски дипломати и асиметричният отговор на Кремъл? Стоян Михалев от Парламентарната комисия по външна политика. Разривът в коалицията. Владислав Панев от Демократична България. Защо са високи цените на горивата? Петър Славов от групата за натиск.